А сега продължаваме с следващия ни гост в студиото на живо, Венета Бучкоджиева. Здравей, Венета! Здравейте! Добре дошла! Благодаря. Не си идвала отдавна, затъжиха се зрителите за тебе. И аз се затъжих за вас. Да, сега имаме повод да си поговорим. Аз обявих, че темата на днешното предаване са проблемите между партньорите, основната. Но преди това искам да си поговорим по една друга тема. През седмицата публикуваха едно мащабно изследване на младите българи на възраст между 14 и 27 години. За мен беше много любопитно, а се оказа, че и на авторите на изследването, уважавани авторитетни социолози, също им е било любопитно това, че основната ценност на младите хора, най-модерната ценност, сега се оказва това да изглеждаш добре. Да изглеждаш добре е най-модерната ценност на младите българи. Това беше изведено и в заглавие в медиите. Защо така външния вид и визуалното възприятие на човека се е превърнало в основна ценност? Ние имаме такава поговорка българска, в която се казва под дрехите посрещат, по ума изпращат. Така че нормално е. Но произхода на това е от там, че младите хора искат да бъдат приети. И не само те. Всеки иска да бъде приет. Тук от това студио сме си говорили за потребността от принадлежност. Когато човек принадлежи, той се чувства сигурен, спокоен. Да, и така е. Да. Има си своето място. Да, на младите им изглежда, че по външния вид ще ги харесат, ще ги приемат и така те ще принадлежат. Това се случва тогава, когато те нямат сигурност в семейството. Не усещат своите корени. Когато човек има здрави и дълбоки корени, няма нужда да принадлежи някъде другаде, някъде вън. Аз познавам много млади хора, които имат повече килограми, не полагат чак такива усилия за грим и облекло. Да изглеждат като холивудски звезди. Да, но са толкова спокойни, защото се чувстват обичани, чувстват се принадлежащи. Там е секрет. И имат, може би, това вътрешно самочувствие, да, което се гради на самочувствие, а на ценности. Спокойствие. Имат спокойствие. Самочувствието малко граничи с самоувереност. А увереност и самоувереност са противоположни. Самоувереност е равно на неувереност. Разбираш ли? Увереността е широка, дълбока. Тя е свързана с спокойствие. И тогава не се налага да се покрива някакъв норматив. Така. Да имаш, както казваш, холивудски грим, прическа, ноктопластика и всичките тези неща. Да си 45 кг максимум. Да, това също. Казахте, че познавате много млади хора, които имат, нали, килограми, но да, не държат да са гримирани или пък да ги свалят тези. Нямам предвид да са дебели. Да. Имам предвид, че не са 45 кг, както казва. Да, и аз това имам предвид. Да. Но има и хора, които изглеждат много добре, но нямат увереност в себе си. И на какво се дължи това според вас? Това точно потвърждава това, което току-що казах. Човека изглежда перфектно, облечен, гримиран, момиче, нали, направено. Между другото и момчета има, които се гримират и се слагат лак на ногти. Те стават все повече. Да. В определени среди даже изместват момичетата. Да. Но те не могат да се видят хубави, защото вкъщи не са приети. Вкъщи не са обичани, обгрижени. Още от малки. Това е заложено още в детството. Когато стане на 20 момичето и майка ѝ повтаря колко е прекрасна, тя не чува майка ѝ какво ѝ говори. Защото когато е била на 5, мама е нямало. Тя е била на работа. И за нея са се грижили учителките в детската градина. Или бабите. Това отговарям ли на въпроса? Да. Вероятно, това, което каза, че им липсва увереност, наистина е разковничето, защото
Ако преди да започнем предаването на живо с тебе си говорихме, как примерно младите хора, младите студенти в Западна Европа изобщо не полагат такива грижи да изглеждат като филмови звезди, напротив, ходят неглиже, почти несресани, без грим, но в същото време са безкрайно уверени в себе си, в своите знания, в своето място, в своята важност. Да. Знаят, че те са, нали, бъдещето на своите страни, защото са високо образовани, интелигентни, мислещи, можещи. Това сигурно им липсва на нашите млади хора. Те, да, те не могат да си намерят мястото. Когато нашите млади хора отидат да учат в чужбина, те са на първите места в класациите, да, по успеваемост. Да. Това означава, че нашето образование е на ниво. Означава, че нашите млади хора са интелигентни. Така е, умни. Но просто в България никой не им показва, че те са ценни, че те са капитала на това нацията. Това родителите трябва първо да направят. И после някой друг. Ако родителите добре си свършим работата, тогава няма значение отвън, каквото и да идва. Едно дете, на което са му посяти семената на това, че то е способно, то вярва в себе си, в способностите си, никой не може да го убеди в противното. То просто знае, че може и го показва. Да, когато има подкрепата на родителите, да, си, да, то е, когато мама и татко са зад гърба, да, и точно, то усеща това, просто никой не може да го събори. Така е, но не се ли чувстват пък изолирани в това обкръжение? Ти сама каза, че имаш пациенти с анорексия. Сега гледам по разни реалити формати, нали, дават такива случаи, че наистина стремежа да бъдеш 40 кг е много важен, много съществен. Да. Кой да се чувства изолиран? Ами тези деца, които са уверени, знаещи, можещи от малки, те така или иначе все някак трябва да се впишат в околната среда. Ето казвам ти, анорексиците се чувстват изолирани, защото при тях е скъсана връзката с майката. И такова дете, където и да отиде, то се чувства изолирано. Без да го изолират, дори да го приемат, то пак се чувства изолирано. Докато едно дете, което е прието вкъщи, което усеща силата на семейството, на корените, подкрепата на мама и на татко, където и да отиде, колкото и различни да са останалите, да кажем, че едно такова момиче високо 162,4 см и е 60 кг, изобщо няма да му пречи, че е сред 40 кг анорексички, просто защото то си тежи на мястото в семейството. И за него, където и да отиде по подразбиране, то принадлежи просто. Докато анорексичното дете, където и да отиде, то се чувства дебело, грозно, неприето. Защото, когато иска да си говори с мама, тя иска да гледа сериал, примерно. Така е до самия факт, че в това изследване болшинството от младите хора са поставили външния вид и да изглеждаш добре като основна ценност, показва, че наистина това е стремежа на младото поколение. Това в България, е един в България, уточнявам, писък на младото поколение към родителите. Обърнете ни внимание. Това казват младите хора. Не, че не искаме децата да изглеждат добре, напротив, всеки иска детето му да изглежда добре, но чак пък да бъде основна ценност, ами, е загуба на време, според мен. Аз искам моите деца да се чувстват добре. Mm-hmm. Не държа да бъдат много добре гримирани. Аз имам син и дъщеря. Сина ми, слава Богу, не прави такива неща, но дъщеря ми много рядко се гримира и аз, ама въобще не се вълнувам от нейния грим. Мен ме вълнува, когато срещна погледа й, да виждам да блестят очите й, да знам, че е щастлива. В това изследване имаше също други такива любопитни изводи. Аз ти го дадах да го прегледаш предварително. То прави паралел между последните 4 поколения. Как се променят те? И ако е тръгнало от първото поколение на 50-те, да, които са били мигрантите от селото към града, да, сегашното поколение, последното, казва, че младите българи вече не държат да мигрират в чужбина, за разлика от предишното десетилетие. Да. Сега младите българи предпочитат да останат в България. Добре, което е хубаво. Което е хубаво, да, но за сметка на това пък мигрират отново към големите градове.
където има повече възможности да се реализират. Има работа и може би повече забавления, но предполагам, че това социологическо изследване е направено все пак в градовете, където са тези млади хора, които са от малките градове, отишли в големите градове. И ако там е направено изследването, е логично резултатите да са тези. Вероятно, ако социолозите минат по селата, в балканските села, особено, да, ще се получи друг резултат, защото аз познавам много млади хора, които предпочитат да отидат на село, сами да се отглеждат плодове и зеленчуците, там да се родят децата и да се ги отглеждат на чист въздух. Да. Едва ли социолозите са направили... Това е другия повей. Това е другия повей. Не, това все по-често се случва. На мен ми беше любопитно по-скоро това, предполагам, че и на авторите на изследването, че сегашните млади се отказват от тази емиграция, която беше толкова масова до преди 5-6 години. Да. Ами, това наистина, е хубава новина. Ако наистина, да, ако наистина има нещо такова, то наистина е добро за нас. Да. Според тебе има ли? Ти работиш с много млади хора. Социолозите твърдят, вероятно. Какво казвате? Ами, аз лично познавам много хора, които са навън. Аз работя и в интернет, правя консултации в Skype или в Facebook, където има видеовръзка. И работя с много българи в чужбина, за съжаление. Има много млади хора, които са навън. Тоест ти не си отбелязала. Твоята социологическа агенция не е отбелязала такава тенденция. Аз не правя такива... не мога да твърдя. Просто не мога да... не правя такава статистика. Беше ми любопитно да разбера, ако младите хора, тези, които избират да останат в България, вероятно са по-високо образованите, по-добре заплатените, които, нали, си намират еднакво добри условия за живот и тука и навън. Но все пак да разбера защо остават в България при положение, че, нали, вече се появи едва ли не масова психоза, давайте да се махаме от тая държава. Аз мисля, че тази всеобща глобализация, която се случва, отварят се границите, има в България много чужди фирми, които заради евтината работна ръка при нас, и в момента много млади хора могат да работят за чужди фирми срещу добро възнаграждение и в България. И не се налага да отидат навън, за да имат тази работа. Като, например, да работят забравих как се нарича тази професия, когато приемат обаждания по телефона. В кол-центрове, да. Ето това нещо, например, е за чужди компании. Да, и са въпросът е да владеят езика, английски, френски, руски и са добре заплатени. Познавам много такива хора, които работят в София, в кол-центрове. Но ето пак в по-големия град, в нашия град, такава работа няма. Да. И в нашия град наистина е трудно младите хора да се намерят добре платена работа. В по-големите градове има по-голяма възможност. И именно, точно... за това е това. Но пак казвам, ако тази тенденция наистина е трайна, това ще бъде добре и за държавата, и за нас като родители. Разбира се. Ако наистина младите хора вече предпочитат да остават в България. Да, за да се останат българи. Защото когато отидат в чужбина и там създадат поколение, дори да са двама българи, млади, които направят там семейство, техните деца започват да говорят езика на страната, в която са. Ако са в Англия, те говорят по-добре английски, отколкото български. И вече следващото поколение, те изобщо няма да се изживяват като българи. Ще имат някакви там стари, дълбоки корени български. И така, българите... Добре. Предлагам да минем към основната ни тема сега за проблемите между партньорите. Аз като анонсирах темата, казах, че общо взето все повече проблеми между партньорите, което е нормално в това изнервено време. Няма какво да си обясняваме, то ако беше прекрасен в живота, нямаше да има чак толкова много проблеми. И както казаха наскоро едни следователи, разводите в България, нали, не се увеличават само защото просто няма бракове. Да. Хората предпочитат да не се женят. Само заради това няма и повече разводи. Какви са основните проблеми все пак между партньорите? Липсата на пари ли? Изнервен живот ли? Ще отговоря, но първо искам да вметна по повод на това, което току-що каза.
за това, че няма бракове и за това разводите намаляват или не се увеличават. Да, наскоро една моя клиентка, която живее от 10 години на семейни начала с един мъж, има две прекрасни деца, решиха да сключат брак. И аз с нетърпение очаквах тя да се появи след събитието, за да проверя дали усеща разлика. Аз съм сигурна, че има разлика, но тя каза, с изненада забелязах колко голяма разлика има. Така ли? И подпис, какво чудо направи. И какво точно и това е не може да се обясни. Това не може да се обясни. Някак аз допускам, че се засилва усещането за принадлежност към това семейство, което те вече са създали, но не са узаконили. Много хора казват, че и с подпис и без подпис се обичат еднакво. Да, любовта е любов, те се обичат и щом 10 години са издържали и са създали две деца и продължават да са заедно и след 10 години и две деца той е подарил пръстен и е казал, моля те, ожени се за мен. Това просто говори, че там има любов. Но, тя казва, стана много различно. Някак по-дълбоко усетих нашата любов. И аз се радвам за тях. Много хубаво. Чувства се наистина във връзка, наистина да, свързан. Да, принадлежащ. Не само де-факто, но и де-юре има да. Значение. А вие явно. За или против сте за брака, за съжителството, с брак или без брак? Ами, аз не съм нито за, нито против, аз съм за любовта. Нямам... за мен, ако има брак, но няма любов, няма канал между двамата, говорят на различни езици, харесват различни неща, какво от това, че имат брак? Това е само един подпис на една хартия, която нищо не прави за тях. Ако обаче се разбират без думи, ако между тях тече и тази любов я усещат и всички около тях, и най-вече децата им. Да, и аз имам много познати, които са с години заедно, но нямат сключен брак, живеят си без брак, но са много щастливи. И се виждам, че има голяма любов между тях и това ме радва. Да. Ако се разбират без думи, само с поглед, ако като се погледнат, както казват децата, от очите им излизат сърчица към другия. И розички. Да, тогава. Какво обаче се случва, когато не излизат сърчица и розички? Когато не излизат сърчица и розички, значи е дошъл момента да трябва всеки да погледне в себе си. И да си зададе въпроса, как аз допринасям нещата да не се случват по един добър начин между много нас. Много е трудно всеки да погледне в себе си. Ти знаеш, особено при един конфликт, всеки се усеща прав. Ами да разказвам ли пак? Виновните са другите. Да разказвам ли пак онази приказка за двете семейства, може би да я кажа за пореден път. Кажи я за пореден път, този микрофон, да. Който не е чувал да чуй. В съседство живели две семейства. Едното, в едното цари мир и любов, в другото постоянни скандали. Жената от семейството със скандалите казала на мъжа си, отиди виж как те правят това. Отишъл той вечерта по здрач, застанал на задното прозорче и наблюдава какво се случва. Жената е сама вкъщи, мие пода. Има една кофа, един парцал, който потапя в кофата, изцежда, бърши пода. В един момент пуснала парцала и стичала до кухнята да разбърка манджата. В този момент се прибира мъжа, отваря рязко вратата, рита кофата и я разлива. Идва жената, вижда това и казва... О, скъпи, съжалявам, аз съм виновна. Не трябваше да я оставя там. А той казва, не, не, аз съм виновен. Трябваше да вляза по-внимателно. Прибира се нашия човек в къщи с наведена глава. Жена му го пита, видя ли? Видях. Какво видя? От тях всички са виновни. У нас всички са прави. Да, така е. За съжаление. За съжаление. Повечето конфликтни и на всички не е ясно как би изглеждала ситуацията в другото семейство. Не виждаш ли къде вървиш, а ти тук ли трябва да оставиш тази кофа, ти си виновен, ти си виновна. И какво от това? Обаче, едно напрежение, един хубав скандал, после всеки се обръща гърба и няма стъпка напред. Докато в другото семейство, виждате ли колко е хубаво?
И какво от това, като тя е виновна или като аз съм виновна? Какво от това, като кажа виновна съм, съжалявам? Да, предпочитам да бъда виновна. И да се запази спокойствието. Да се разбираме, да. Да можем спокойно да седнем да вечеряме. Добре, ти казваш, че нали, като наблюдаваш хората и своите клиенти, увеличават се общо взето конфликтите. Какво предизвиква тези неразбирателства между партньорите? Не знам дали се увеличават конфликтите. Или просто стават по-нетърпими, изгарят мостовите помежду си? Или какво? Нямам това, тази статистика я нямам аз. Не мога да преценя дали се увеличават конфликтите. Напротив, моите наблюдения са, че конфликти винаги има. От детството ми още си спомням как се оглеждам и наблюдавам двойките и навсякъде има война, навсякъде има конфликт. Да, въпросът е, че сега от моята гледна точка на психолог, аз смятам, че се увеличават хората, които имат желание да променят това, да намерят пътя към другия, да потърсят причината в себе си или просто да потърсят как да се промени това. Идват при мен хора, които са на ръба на раздялата, независимо дали имат брак или нямат. Идват двамата и аз ги питам защо сте тук. Един по един питам всеки от тях. Какъв е добрия изход от нашата, след нашата среща, какъв е добрия изход за теб? И те казват да намерим пътя един към друг, да постигнем съгласие, спокойствие. Дори когато отговорът е, че очакват другия да се промени, думите, с които го казват, са такива. Мъжа казва, ами искам тя да стане по-спокойна, да не ми крещи. Тя казва, искам той да е по-искрен, да не ме лъже. Но, нали пак, всеки иска другия да се промени, но посоката е такава, да стане по-спокойно, да стане по-хармонично, да се успокоят нещата. Не казват, искаме да се разделим и аз да съм победител. Общото впечатление е, че сега двойките много по-лесно се събират, много по-лесно се разделят, общо взето. Така няма голяма драма в разделите. Ами, може би на външен план. И пак казвам, от моята статистика в моя психологически кабинет, защото в кабинета ми идват хора, които на външен план по нищо не личи. Жената е добре облечена, гримирана, направена. Идва и когато седне на диванчето, рухва. По същия начин е мъжа. Силен, мачо, като седне на диванчето, рухва. И имам две кутийки с кърпички, към които не сварват да посягат да си вземат, за да бършат сълзи, които са подтискали, подтискали, преглъщали, преглъщали и вече на ръба на силите са решили да дойдат да ги излеят някъде. А вярна ли е тази статистика, която цитират в дебелите книги в кавички, че примерно от петата до седмата година в една връзка е най-критичният период? Може да се каже, да. Тогава... Какво става тогава? Какво се променя след 5 години, примерно? Сега, в началото, когато са хората влюбени, всеки показва най-доброто от себе си, много лесно е, всяка жена знае какво мъжа харесва, всеки мъж знае какво жената харесва. И съответно се стараят да показват това на другия. После, когато се обвържат по някакъв начин, когато са във връзката, постепенно се уморяват да играят тази игра, да изпълняват тази роля и започват да бъдат себе си. Кога става това? Кога се случва това? Връщане различно към себе си? Различно е това. Зависи колко енергия е готов всеки да вложи. За това да бъде друг. Разбира се, има и хора, които от самото начало са себе си. Хора, които работят върху себе си, или пък им се е случила една или две връзки, в които са били други и са се уморили и сега просто са решили... Че не се струва толкова усилия да се влагат за роли. Да си бъдат себе си. Да.
И да, даже наскоро във Фейсбук имаше един такъв пост. Една жена цитираше изказване на една популярна психоложка, която казва, че трябва да бъдем принцеси. Да се държим така и да изискваме от мъжете да ни виждат като принцеси. И имаше различни коментари отдолу и в някакъв момент аз също взех отношение и казах, че жената, да, някой същата колежка казва, че жената трябва да е съблазнителна, да бъде еди си каква, виждаш ли колко, за да може колко да е принцеса за мъжа. Това се покрива с акцентността на младите. Моето мнение не е такова. Аз смятам, че жената просто трябва да е себе си. Тогава тя има шанс да срещне друг мъж, който оценява нея такава, истинска, себе си. И той със сигурност е човек, който се е позволил да бъде себе си. И тогава се срещат две личности, които знаят кои са, знаят какви са и не се смущават да се проявяват такива, каквито са. Истински. А в случаите, когато... И тогава, само да кажа това на зрителите, тогава те имат шанса да направят истинската жена с истинския мъж, да направят истинска връзка. И тази връзка вече няма ограниченията на 2, 3, 5, 7 години. Те могат да останат завинаги заедно. Могат и да се разделят, ако решат, че това вече се е изчерпало, но едва ли? Едва ли? Защото тя, бидейки истинска, може да проявява себе си безпрепятствено. Той, бидейки истински, може да проявява себе си безпрепятствено. Защо има да търсят някой друг и какво друго да търсят? Те просто могат да са, да бъдат. Пожелавам ви това, уважаеми зрители. Да можете да бъдете, без да се налага да сте някакви и времето да определя кога връзката ви ще свърши. Аз ще се отклоня малко от това, което разказахте. Добре. Както знаем, всички работите с много хора, идват много двойки при вас. Според вас думата извинявай, трудна ли е за произнасяне между двойките, между партньорите? Трудно ли е да кажеш извинявай, да, аз съм виновен или извинявай, да, аз съм виновна? За съжаление, явно им е трудно на хората. Наскоро работих с един мъж, който е бил така доста груб с жена си и тя се е тръгнала. И той ми казва така, тя постоянно иска да й показвам, че я обичам. Аз я обичам от тук, ама не мога да го показвам. И е много тъжно за тези мъже, които наистина обичат и не могат да го покажат. Не са ги научили техните татковци, техните майки. Жалко. Наистина е много трудно на такъв човек, който обича и не може да прояви любовта си. Но отсреща стои една жена, която иска да й бъде обърнато внимание. И тя не е ясновидка, за да знае той какво носи в себе си, след като проявява нещо съвсем друго. Затова трябва да се учим. Да. Живота е едно голямо училище. Да се учим и на това да казваме съжалявам, извинявай, сгреших. И на това да проявяваме любовта си, когато я има. Не казвам, когато я няма и да говорим празни приказки. Но когато тук е пълно, някак да можем да го проявим с дума, с жест. Да, и аз съм съгласна. И аз мисля, че няма значение дали си мъж или жена. Просто е хубаво, когато има някакъв конфликт, да се каже извинявай, защото понякога това успокоява човека и му става мило и може би конфликтът тогава ще се забрави. Да. Когато се оправи и каже да, аз съм виновен или да, аз съм виновна. Само факта да погледне човека към себе си и да каже сгреших, вече показва, че той е готов да поеме отговорност. Да. За тези отношения, за тази връзка, за темата, за която става въпрос между двамата. А кои са факторите, и с това да приключим, кои са факторите, които наистина предизвикат сериозни конфликти между двойките? Най-сериозният фактор е липсата на канал между двамата, което е съпътствано с липсата на дълбоки чувства,
Не е липсата на пари, повярвай ми. Не е... знам, че искаш нещо в тази посока да заговориш. Да кажеш не за трудния живот. Не. Който ни кара да не си прави проблеми живот. Вкъщи. Познавам много хора, които са на ръба на социалния минимум. Но между тях има канал. Те винаги намират как да сложат нещичко на масата. И се гледат в очите и се държат за ръце. И между тях е прекрасно. И познавам други, които са с много висок социален статус. И на тях им е празно. В сърцето и в дома. За съжаление. За тези модерните двойки, в които нали, всеки мъж, ако не смени поне 2-3 жени, възможно два пъти по-млади. Той е за жени са от нас. Да, това щях да кажа. Нали, той все едно не е мъж или всяка жена, която не смени поне 3 мъже, не е реализирана жена. Ама това е жена. Тъжно, разбираш ли? Не говорим за тези нали, снобарски изпълнения. Говорим не, за тази стара поговорка. Нали, знаеш старите българи, че има така поговорка, сиромашията като влезе през вратата, любовта излита през прозореца. То е изпитано в практиката. Не съм съгласна с това. Не съм съгласна с това. Когато има любов, любовта е голяма сила. Любовта може да прави чудеса. И наистина от нулата в социален смисъл хората могат да направят и собствен бизнес да съградят. И чудеса да направят в материален план, ако са ги съградили в душевен, в духовен, в любовен. Ако това го имат, могат да постигнат много неща. И ако това го нямат, дори да постигнат материалните неща, всичкото това материално благополучие, както и връзките многобройните, са за да запълнят една друга празнота. Тук вътре, където е празно, където няма любов, човека прави разни други неща с цел да запълни това. Но то се запълва само с любов. Не е с много връзки, не е с много пари, не е с екскурзии, не е с прекрасни гледки. Не. Тука се запълва отвътре навън. Когато вътре се го напълни човек, той може да срещне друг, вече пълен вътре. И да споделят двамата тази пълнота. И тогава вътрешната пълнота прави пълнота и отвън. Разбираш ли? Да, няма да спра да го повтарям. Добре. Оставай нашите зрители да бъдат убедени в това. За съжаление, като във всички човешки отношения, човек започва да цени това, което наистина е ценно за него, като го загуби. Защо да. Така? Не знам. Като за тази пълнота, която ти говориш да. В отношенията между двама души, разбираш, че си бил пълен, чак като загубиш човека до тебе. Ами... Да, трябва да си пълен сам по себе си. Първо себе си да напълниш. И после тази пълнота да я споделиш с другия. И със сигурност, когато човек успее да напълни себе си, ще срещне такъв. Който е пълен. Често пъти, ако един е пълен, той просто е търпелив и толерантен и чака другия също да се напълни. И това е любов. Когато той е търпелив и толерантен и чака. Защото това обича. Ли е формулата за един успешен, добър, удовлетворяващ съвместен живот? Търпение и толерантност. Може да се каже, но с любов. Ако я няма любовта, няма нужда от търпение. Просто трябва да намерим любовта вътре в нас. Добре. Тогава можем да я споделим с другия. Добре. Благодаря. Благодаря и аз. Чакаме следващото ти посещение. Предполагам, че ще намерим също толкова интересни теми за разговор. От сега се забеляза и 2-3 неща, които можем да продължим при следващото ти посещение. Може би зрителите ще ни подскажат за следващите. Добре, ще чакаме или тях. Това беше Венета Бучкоджиева. Чухте много-много интересен разговор за партньорските отношения и за ценностите на младото поколение.